Здравейте на всички, днес ще снимаме в Minecraft. Да. Сега идвах да се вземе емералди и диаманти за магазина. Ето това. И това е лак. Кажете ми, че не. Така. Дайте го там тук. Го вземаме. Да видим колко параме. 30 лева. 33 лева 19 стотинки. И сега ще се върна. И така върнахме се след паузата. Сега ще има лайк. Не. Да, не. Къде? Аз оцелях го. Каква ми кирката пише? Бе. Мога да използвам ембъртъра? Yes. Мога. Така малко ембъртъра. Така. И сега какво ще правим в този епизод? Не знам. Сега ще се върна. И здравейте, пак след паузата. Просто имам един усаден човек. Да. Това не бях аз. Да ви кажа. Така. Нахвърляме на Enter Perla. Опа. Къде я метнах? Така. Къде метнах това перо? Уау, къде съм? И така. Крипърчета. Оти, паячици. Бум! О, как не убих съседи. Така. О! Крипърч! Така. Днеска мисля да копаме за диаманти. Така. Ще от време на време ни свършат, но ще 1% керта. Чакай, малко, че лапата ми може да пригори. Да, така, значи. И мисля да енчантнем един честплейт. Не сега. Така. Слагаме неща, тук има неща. И така. Следващото е меч. Тук. Да се вземе и това. Така. Догочим се пак. Шапне да се парспек едно. Опа, чакайте, че сбърках. Къде очите? И шоран като откъде минат. И така хора намериха. Тук имаме... Да, само малко. Така хора намерих минута. Тук не е чан. Ма питате защо съм разпълнен така ясно. Тук пещера са намерили мои приятели, Бричмейн. Тук един приятел беше снимал клип.
некоторые битвы има негов чест. Може да събере малко обсидия. Тук сме били. Може обсидия да съберем, да. Айде още. Така. Не, опа. Не се съмнете. Хубавото е, този сервер като паднете в лава не умирате. Само това ще ви кажа. Сега мога да попробвам обсидиан. Още едно. Три за късмет. Айде. Не се получава то. Да разгледам. Не. Тук с моя приятел се опитахме да се направим. Това нещо не се получи. Така. Събирахме. Така. Аз ще ме това е по-точно и се върна пак като съм мен. Това. Ето. Погнали сме. Аз искам на Ender Pearl. Така на къде копа. Кое не гласне? Ето 12. Копани. Рейдж майнинг. Не знам дали ще е много интересно. Това тук ще запазя координатите. DXP чрез дава XP. Да, и сега се връща. И това хората само ще малко ще чупа. Павичка, диамант има ли? Кофа? Що да има? Имате. И така. Сега ще отида кома. И това ще бъде за клипа. И все.